Питагоровата нумерология наука ли е? Шарлатанство ли е? Подарък от звездите ли е? Мистика ли е? Какво е? Светът е разделен на два лагера. Едните смятат, че нумерологията е наука. Другите смятат, че това е шарлатанство, че няма такова нещо. Числата не могат да ни покажат какъв ни е живота, какво ни очаква. Но аз съм от тези, които смятаме, че нумерологията е наука. И то много древна наука. За основател на нумерологията и по-скоро на Питагоровата нумерология се смята древният учен, мистик, духовен водач, математик Питагор. Той е живял около 600 година преди новата ера. Имал е невероятна школа, в която са се обучавали много будни младежи и е бил всестранно развита личност. Всички сме изучавали Питагоровата теорема в училище и до днес все още има съмнения дали наистина той е създал тази теорема или е получил свише от други по-развити светове. Но това не е толкова важно. Важното е, че Питагор казва така: светът е създаден от цифри, звуци и цветове. И че цифрите са градивните тухлички на света. Създавайки нумерологията, той създава една наука, чрез която ние можем да получим информация за това, кои сме ние, защо сме тук на Земята, какво ни очаква по време на нашия земен път и как бихме могли да преодолеем евентуалните пречки, затруднения, предизвикателства, които ни очакват в света, в този земен свят, в който ние сме се родили. Друга древна наука, това е астрологията. Двете науки са като сестри. И двете имат връзка с вибрацията на звездите. В момента, в който човек се ражда, в точният момент на небето, на небосклона, звездите се подреждат по определен начин. И никога не са абсолютно еднакви тези енергии, които идват като енергиен отпечатък към човека в момента на неговото раждане. Затова и няма двама еднакви хора, двама човека еднакви, независимо, че се раждат долу-горе по едно и също време. Астрологията се занимава изключително с звездите, с тяхното движение и с това как те въздействат върху човека и как определят неговата съдба. Нумерологията от друга страна също има връзка с вибрациите на звездите, но при нея определящо е числовата вибрация, енергийната вибрация на числата. Една нумерологична карта се съставя от датата на раждане и от името на човека. За да направим една нумерологична карта, на нас ни е нужна точната дата на раждане, както и името на човека, с което са го записали. И както ви казах, Питагор казва: светът е създаден от числа, звуци и цветове. И знаем, че всяка буква има съответна звукова вибрация, която с помощта на числата се трансформира в число и така ние изчисляваме нумерологичната карта. Защо не е тази нумерологична карта? По същата причина, при която търсиме и помощ от астрологичната карта, за да можем да разберем какво ни очаква. Кои сме всъщност ние? Коя е истинската същност на душата ни? Защо, примерно, в първият цикъл на нашия живот
сме имали проблеми с майка си, или с баща си, или с братя, сестри, роднини и така нататък. Коя е била причината? И дали в един момент няма Вселената да ни поднесе един голям подарък, така нареченото новораждане или прераждане, когато човек може да започне всичко от начало, символично казано, и да реши всичките си проблеми и да оправи всичките си грешки от първата част на живота си. Нумерологията също така ни помага да разберем кои са нашите цикли, какво ни очаква през живота, как и какви евентуални предизвикателства имаме и как точно ние да ги заобиколим тези предизвикателства. Нумерологията ни помага да определим точната професия, която е най-подходяща за нас според енергийните ни вибрации или за децата ни, и така ние бихме могли да ги напътстваме и да им помогнем да изберат най-подходящата професия. Също така, нумерологията ни дава възможност да прогнозираме каква година ни очаква. Какво ни очаква през годината, през нашата лична година. Дали това е година, в която трябва да приключим наши проекти или да приключим взаимоотношения с хора, които не са ни били полезни в живота, или пък е година, в която да започнем нов проект или да създадем нов бизнес, или да се сдружим с някого и да започнем съвместна работа. Също така нумерологията може да ни покаже дали даден човек е подходящ за нас, дали нашите вибрации и неговите вибрации се съвпадат и дали бихме могли да създадем една добра връзка, едно добро семейство с този човек. Аз бих казала, че идеалният подарък за едно дете, подрастващо дете, когато навърши 18 години, е да му се даде една нумерологична карта, да му бъде направена нумерологична карта. Така той ще знае какво го очаква и как най-добре да мине през перипетиите на живота. Ако искате да разберете каква е вашата нумерологична карта, какво ви очаква, кои са най-интересните неща, които ще се случат, можете да поръчате нумерологична карта при мен, като ще намерите линк за връзка под това видео. Ако решите, че искате да се обучите в нумерология и да се научите да правите нумерологични карти за себе си, за близки, за приятели, а защо не и професионално, също под това видео можете да видите линк, който ще ви информира за предстоящи такива мои курсове. Курсове, които са наживо, курсове онлайн винаги можете да изкарате, защото не е нужно да има точно определена дата. Онлайн курса всеки един избира подходящо време, включва в него и в рамките на няколко седмици научавате основните и най-важни неща от нумерологията, за да можете да правите нумерологични карти. Аз бих завършила така. Нумерологията е наука и Питагоровата нумерология е изключителна наука. Желая ви всичко добро, късмет, хармония, любов и светлина. Благодаря ви.